Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Марио Гаврилов и ще ви предложа поредното издание на коментарът по ТВ1. Силен вятър смути обичайното ни ежедневие днес. Отнесени покриви, паднали дървета, щети. В последните часове и вятър от объркващи думи запокитиха срещу нас и някои държавници. Вчера при Веселин Дремджиев, бившият министър-председател Кирил Петков ни шашна с разкритието колко всеотдайно неговото правителство е помагало на защитата на нападнатата от Украйна. Днес в Политико излезе статия с подобно съдържание. Първо, будят съмнение част от оповестените твърдения. 40% от използвания украински дизел звучи доста бомбастично, както предвид хилядите единици военна техника на защитаващата се страна, така и предвид капацитета на родната рафинерия. Второ, не стана ясно снарядите, които са отивали в украинската армия по заобиколен път през трети страни, дарени ли са или са продавани. Защото това предопределя моралната парадигма, в която България се позиционира. Едно е да въртиш, а лъжвериш, да реализираш печалби. Друга работа е да подкрепяш цивилизационния избор на една страна, подложена на човеконенавистническа агресия, за да инвестираш и в собствената си сигурност и бъдеще, а не само в бързите печалби. Може да се окаже, че някои кръгове, които реваха срещу предоставянето на военна помощ на Украйна, се реализирали доста прилични печалби. Трето, има и морален, а и политически проблем. Когато си траеш, демонстрираш малодушност и объркваш собствените си избиратели. Все едно, виждаш да налагат на улицата беззащитен човек, да подминеш бързешком, да извикаш по телефона полицията да оправи нещата. Да, изпълни си своето гражданско задължение, но това не е повод за гордост и героично себеизтъкване. Още повече, че сегашното поведение на Петков драстично се бие с думите и посланията му от първите дни на войната. Разбираемо е защо след достойното провождане в Москва на сериозна част от персонала на руското посолство, Митрофанова не е бил показан пътя към Москва и на госпожа Пасол. Но мотивите за изнудването на Европейската комисия относно дерогацията за руския петрол, извоювана от правителството на Петков, са крайно неубедителни. Съгласяваме се Лукойл да прави печалба в България, като индиректно помагаме за финансирането на Путин, за да си гарантираме дребно снавското спокойствие, но не научихме разглеждане ли са алтернативи. Какъв анализ е направен? Сколко щяха да са по-високи цените? Защото и при изключително евтиния руски нефт ние си плащахме европейски цени по бензиностанциите. Като заговорихме за горива, прави впечатление, че Лукойл активно се освобождава от рафинериите си в Европа. Но българската си я пази. И как не, след като в България местният клон на руската фирма води преговори с президента и правителството. Даже се чудим как да заобиколим ембаргото и да осигурим износ на продуктите на рафинерията на Лукойл в Европа. В този смисъл е цинично днешното шоу в парламента на министъра на икономиката Никола Стоянов. Стоянов унагледи с графики как цените в България падат надолу относително по-бързо, отколкото в други страни. Получава се, че когато заради конюнктурата енергийните цени се повишават, обяснението е в неспособността на правителството на Кирил Петков да управлява процесите. Когато са надолу, трябва смирено да подвием крак пред уменията на служебния кабинет, разбирай на Румен Радев. Наистина ни вземат за слепци. На липсата на елементарно мислене залага и главният прокурор Иван Гешев. На английски, на сайта на прокуратурата, Гешев се опитва неумело да подхвали подопечното си обвинение, а оттам и себе си, за върховните си постижения по казуса Нексо. Случаят е описан като уникален не само за България, но и за света. И сега светът ще се смълчи от възторг пред постиженията на Гешев. Първо, да определиш случаят като уникален означава, че владееш прилично похватите за писане на фейлетони. Нексо имаха сериозни проблеми в САЩ далеч преди Гешев да изпрати армия от 300 човека в офисите на компанията. Пак в САЩ, заради падането на криптопазарите, имаше знакови фалити и такът знакови дела. Много преди българските прокурори да се проявят като водещи изкуствоведи и да установят автентичността на картини на Пикасо и Дали с един поглед. И в края на краищата, също на сайта на прокуратурата не са публикували на английски хвалби за съдебна присъда по някое значимо преследване. За такива случаи нашият народ е измислил поговорката «Посмали манго». Тъкмо вчера изхлипах колко ми липсва Митрофанова
и ето, че тя чу моите вопли. Руското посолство уточни, че ракетата унищожила невинни украински граждани, между които и дечица, е попаднала в блока в Днепропетровск, без руснаците да имат каквато и да било вина. Тая ракета явно си е летяла, ей така, за нечие забавление, и гадните украинци се я свалили, за да изтрепят свои сънародници. Това ни пробутва товариш Митрофанова. И още, руската армия не нанасяла удари срещу жилищни сгради и социална инфраструктура. Ама въобще, това ни убеждават от руското посолство. Затова, уважаеми зрители, като виждате преки попадения срещу жилищни сгради, като попаднете на репортаж как руснаците бомбят целенасочено електропреносната мрежа и топлоцентрали, просто си махнете очилата, ако сте късогледи като мен, или си затворете очите, ако виждате нормално. За да бъде доволна госпожа Митрофанова и да виждате онова, което и тя вижда. Желая ви една прогледнала вечер, ваш Марио Гаврилов.